тръжат. Айде баба, варианта. Тъй прави, тъй. Аз съм от баба ти по-стара. Ай. И ти прави, тъй. И крачетка, баба. Ама и тъй. И тъй прави ти, ама. Ти прави тъй, тъй. Ама малко слез долу. Малко слез. Ай, ще слез да падна. Sağcamın oldu ben sağcamın. Давай, пula гитомlar ne oluyor? Давай. Oynasana Pınar. Pınar haydi. Adem sen de çekeyim mi? Направо почна тук да ме боли, вие казах, Боже, ще умра. Лъжат, аз перфектно български говоря. Да. Леки се. Не, аз седих на бърза помощ. Ми казаха да се пазя от студа, да не ям много сладки, солено, не ми дават. Кръвия не дават да ям. Защото може да стане апандисит. Не е честно. Ела да не удра на скулата. Ето приятелка къде? Да снимам малко тебе. Много ли еш бабата ми? Нашата баба е интересна хубава. Сибела, чакай. Сибела, Айгила, Сибела. Кажи къде ти И аз съм Аджерката. Аз съм Аджер. Приятно ми е да се запознаем с вас. Епидем си! Коя приятелка? Аз дебелата, Тя ме е тук, работи в комплекса вече. Иска да се ожени, който намери. В комплекса ги слуша на сина майка. С майка? Да, с майка си работи там. И Силвия облачек ти сва. Ако не тя да види сва, ще убийства. Курамбори или тя? Не тя Айде, за днеска толкова сега. Не, Сибилата ми, Сибелка. Бабо, пак ще идваме. На гости по едно кафенце. Да, една цигара. Една 3-1. Една 3-1, делото е една цигара и 3-1. А те получава? Бабата рече да пие 3-1 и отиде на магазина и там мрежа налима в аптеката. О, тук да се фана, щях да фана. Що пиеш ти, ако знаеш, че Ако не болна човек си? Болна човек Аз си. не знам, че ще отиде на глава. Ти не знаеш, кога ли безумна си? Ако пиеш кафе, отива в сърцето, в душата, всичко, всякъде. Направо ставаш арбабуш. Аз не пия вече нищо. Кафе не пия. Айде, стига за днеска, айде, чао де. Чао де, чао. Дур. Айде, чао. Абе, то бе.
Ayer používej. Ayer size používej. Nick'in kızına bakın, Nick'in kızına. Posta uşak. Uşak ne şerebet bak. Oynayış köçek. Používej, давай. Oh, çok güzelsin be. Čekaj nas, babu, video klipre. Yok burada senin yanındadır. Bir şey bul, yava yapayım. Maç mı oynaysınız? Komşu oynayacak, komşu. Elis, versene. Bak, toklar durgutturcan salak. Mare yapasın bize klip istiyor. Abi verin bize de artık top Hadi oynayın şimdi bakalım. Hadi bir ses buyurun. Vallahi öyleyim bak. Zıy, gözlerimi yaptın toprak içinde. Aa, sen temiz giderlerine bak. Hayır ben gol sokan lazım. Babo da gitti babo. Babamız gitti. Haydi Zaneska, toku stiga, čau deyin, čau. Čau. Çao. Eterim benim telefonum size kamera oldu.